черен. А в това време две другарки, две цветя са различни шапки, се поклониха ниско и зашепнаха близко. Добър ден, приятен път, сред зелените травички. Тези шарени колички са ви прекалено къси. Бръмбачо се навъси. Униформено светна, повече ще ви прилича. Че бръмба е свадали. А пък този чичо бръмба продължава хърба-лъмба, бавно да се носи и слевите дългокоси. Редом с него за картинка тръгнали две калинки. Облачи сме тъмнини, хайде слънчо, ти се скри, че вече цялата земя чака задната вода. Ние сме капчици дъждови, идем с облака крилат, на полето и гората ние носим благодат. На цветя и билки слънчевите жаби, падаме капки, свежи и прохладни. Всички ни се радваме.
Само какво търсиш тук? Аз съм Бръмбър Дебелан. Знаете, чук съм Марзелан. Тук в хралупата живея, да работя не умея. С мързел леко се живей. Хей, хей, хей. Ха, ха, ха. А ти коя си? А къде си ходила? Цяла супина хвърча. Сладък медет си събира. Метли, дай да вкуся. Заповядай. Ех, че вкусно, ядай още. Няма вече, стоя всичко. Мързелива си разбрах. Той не ме е страх. Аз ще те науча, знай, да се трудиш ти без край. Хайде, тръгвай. Не мога. Ти тръгни. Там медет си събери. Аз пчелички не работя. Ти за мен ще се трудиш. Хайде, тръгвай, не бей бяга, тука стой. Аз съм господаря твой. Вместо да те даде ценен, чуваш ли на Бръмбър почерен? И това добре го запомни, намързила човек. И като всички работи, как ще стана той, не знае. Работа мързела вече оживявай, пред света бастротки бли. Работа задружна, всичко се успява, работа е нужна в нашата държава. Вижте хора всички, малките пчелищи, как се надпреварват и работят всички. Вижте хора всички, малките пчелищи, как се надпреварват и работят всички. Юга ти праща на вас топлина, слънчо ще свети по-дълго навред. Зелена растила се тупелена, синее винаги ведро небе. Пролет, деца, аз идвам при вас, нося ви радост, песни, игри. Вече настъпи щастливия час, нека тук всичко се весели. Пролет, милоша форма, колко хубава си ти и със смяна плодотворна, пълна с радост, красота. Вите холя титки, ликът ли, тато титки, любко росата лева. Чудно топло слънце ясно, цели свят се весели, по небята по власно, там тревата шуболи. Изгоите още, без ми се велеят, изидите вихи, жени без ни пеят, изидите вихи, нохасти голи, вискоки се бяло, махани с главичка, нежно се засмяло. Не бе, сет се весели. То 14 минути стои за мърдаш. Мене клас не мърдаш. Стига
тия слънчеви лъчи и родеците очи. Привет на вас, мили деца! Нека радост яе във вашите лица. Тръгвам на пътя в топлия ден, бърза към север, още студен. Хайде сега да се повеселим! Съжалявам, че не изпреварихме пролетта, а тя ни изпревари. Желая ви честита пролет и всичко добро и най-вече здраве. И давам думата на госпожа Мичева, защото тя има да изкаже няколко. Ние можем да се изтекнем и секунда, чакам кратка, те са много добри и послушни. Това са вашите деца, скоба наши. Знаят много. Представиха един мюзикъл, който е свързан с пролетта, но както разбрахте е свързан и с труда. Децата много добре осъзнаха, че трябва да обичат, познават и пазят природата. Това е първото ни мероприятие, свързано с една такава всеизвестна тема в момента, която започва в град София, е свързано с почистването на града. Аз не съм привърженик на тези факти, че трябва да почистваме един път в годината града си. Аз съм привърженик на факта, че трябва да го пазим. Но се налага да се направи това нещо, защото все още явно не всеки има подобни мислене и трябва всички да помислим в тази посока. И освен, че трябва да почистим, ние сме решили да залесим нашия двор с допълнителни насъждения, с цветя. И това искам да се случи заедно с вас, с децата ви, с родителския актив, организирано от родителския актив на групата, заедно с колегите. И нека децата да знаят, че тези неща се правят заедно с баба, дядо, мама, тате и съответно ние с тях. Така че ще помоля в рамките на 2 април до 25 април, може така във времето да се ориентирате какво да бъде и кога да станат нещата. Има програма изготвена, в която ще се информирате за всички мероприятия. Ще има и беседи, ще има и изложби още. И така ще се запознаем с много неща, но трябва и да се потрудим. Родителският актив в разговор с госпожа Стоянова и с госпожа Томова ще уточнят точните неща. Това искам да кажа, че не е на сила. Това е пожелание. Но ще се радвам да се включат всички родители от градината и използвам нашите такива открити моменти, за да обявя апела си спрямо родителите в детското заведение. Другото, което исках да ви кажа, освен още един път, че децата ви са невероятно хубави, добри и умни, искам да кажа, че госпожа Тодорова се наложи по лични причини да отиде в чужбина. Което означава, че от понеделник с вашите деца до края на учебната година ще бъде госпожица Томова или госпожа, не знам, което означава, че децата ви ще продължат с госпожа Стоянова и госпожица Томова да се обучават по програмата, както е било до сега. Тя познава децата, работила е с тях, няма да имате притеснение. Сега да, от едната крайност до другата, но в крайна сметка това са колеги, които уважавам и които работят в градината и ще съм много благодарна да проявите разбиране и вие. Благодаря ви, че бяхте сред нас.